Добър ден! Вие сте Влади, изобретателката. Днес ще ви покажа как да си направите турбички или опаковки за опаковане на храната на вашите кукли. Това е моят първи епизод, но имам един съвет за вас. Така, започваме. Първото, което ще ви кажа е какви материали ви трябват. Ще ви трябва турбичка за предпочитане хартиена, лепило и ножица, както и химикалки. За целта запретнете ръцете си, защото лепилото може да ви изцапа. Имам и друга практическа идея. Може да ви трябва такава ножица. Тя е къдрава и реже по-различно от другата. Има различни панели на тази ножица, но аз съм избрала този, който е къдрав. Така. Също ще ви трябват храни. Аз тези храни сама съм ги изработила и може в един от следващите уроци да ви покажа как се правят. Но сега нямам време, защото се правят от тесто. Ще ви обясня лесността. Правите си този хляб и от тесто и го печете. От тесто с сол. После го отцветявате в желания цвет и хляб. Ето. Сиренето се прави по същия начин, само че го отцветявате в жълто. Ето тази кутийка, или да кажем чинийка с ягоди, също. Това е захарен памук, който се прави по друг начин. Имам пай и яйца. Тъй като го правя по поведение, за обоеди са, но има и такива, които не са. Така, започвам. За да направим опаковката, трябва да изрежем. Първо ще ви покажа с тази ножица. Трябва да изрежем квадрат. И друго необходимо материали са тази връвка, панделка, която ще вързваме после. Отрежете правоъгълник. Ето така. Трябва да стане нещо като книга. Взимаме хляба и го обвиваме в опаковката. Залепяме от тази страна. Трябва да го направим стигнато, за да не пада по време на използването. То хляба ще се сваля жълтите, тъй като тези са за еднократна употреба. От по-здрава торба може да се направите за много употребна. Хващате, слагате лепило, обръщате, залепяте и натискате. Тъй като, както казах, тези не са от най-добрите, взимаме една панделка и я отрязваме. Завързваме. И се стягаме. Но внимаваме как затягаме, за да стане добре. Не се притеснявайте, ако разбира се не стане добре. Защото не е за притеснение изобщо. То става като фуния, така че не е добре за пакет. После се лепяте тук, за да стане нещо като пакет за хляб или като турбичка. Както знаете, може да използвате лепилото, може и телбот, каквото си решите. Аз ще използвам лепилото, защото е по-лесно и няма риск да се обуда. Хубаво натискате и се получава тази турбичка. Защо да режа турбата? Сега си
Сега ще направим малко клопотка ето тук, за да стане ето така. Се получава. Това беше днешният урок, макар и кратък, стана. Ето така, това е това. Има пили печено. И така можете да направите много други различни паковки. Например, ако завържете и от двете страни, ще се получи като бомбон. А яйцата можете да направите от стари картонени и да направите картони за яйца. Най-различни неща съществуват. Ето тук имам паница, която може да се облепи в нейлон. Това обаче ще го казваме в следващите уроци на Влади изобретателката, защото един урок не бива да е много голям, за да не се ядосват зрителите и да не се очакват. Химикалът беше, за да напишете какво всъщност е това. Трябва да напишете хляб, защото това е хляб. Ето това е хляб. Яйцата можете да опаковате тези за Великден в една кошничка, която трябва да отцветите в кафяво и да наредите. Имаше още нещо. Това е кюфтено, не е отцветено. И това е захарен памук, но без машина. Трябва да се направи. Това може да стане за захарен памук за машината. Ето така се върти и се получава. Това е още идеи, които може да направим, но не сега, нали, защото казах. Приятно изобретателство! Вие бяхте с Влади изобретателката. Бъдете с нас за следващия път, когато ще ви покажем още страхотни идеи от нашето въображение. Посетете нашия сайт, където можете да гледате разни, да сложите коментарите си и да видите дали ви харесват нашите клипове. Оценете от скалата до 1 и ще видите как изглежда. Довиждане! Вие бяхте с Влади изобретателката. Приятно изобретяване!